Какво е София? Сградите, парковете, магазините, развлеченията, улиците, университетите или пък Витоша. Или всъщност е градът, който ти движиш със своя бизнес. Иновации, идеи, гражданска организация, хоби, със своето отговорно поведение като гражданин. Всички искаме по-добра София, а тя е възможна, когато работим заедно. Когато сме активни, когато сме информирани за важните процеси, когато участваме. София може да бъде по-умен, устойчив и красив град. Когато имаме споделена визия, ясен план и конкретна програма за развитие на общината. Да обединим идеи и планове в програмата за развитие на София. Защото ти си София и София зависи от теб. Следи и участвай в стратегическото и пространствено планиране на града на sofiaplan.bg.